Твой ден продължава. Инициативата Правосъдие за всеки съобщи, че прекратява споразумението си с Продължаваме промяната Демократична България. Причина на съгласие с внесения законопроект за промени в Конституцията. Критиките са основно за частта, отнасяща се до съдебната власт. От организацията определиха текстовете като, цитирам, явно отстъпление от предварително съгласуваните идеи. Адвокат Емил Георгиев е тук при мен, именно от Правосъдие за всеки, за да наредим така картината и да може да обясним, адвокат Георгиев, и на нашите зрители. Какво се случи на практика, за да се счупи това споразумение, не коалиция, споразумение, с усмивка го казвам? Вижте, много по-важно в случая е внесения общ проект за изменение на Конституцията и какво той предвижда и всъщност... Какъв смисъл вие работихте с продължаване на промяна? Фокуса, нека фокуса да е върху Конституцията и конституционните изменения. Иначе ние съвсем публично, още в предизборната кампания за този 49-ти парламент, бяхме една от организациите, които дадохме подкрепата си за... Тя тогава като предизборна коалиция се яви, впоследствие сформира единна парламентарна група, състояща се от Продължаваме промяната и Демократична България. И го направихме срещу ангажимента на тези политически сили да внесат проект за изменение на Конституцията. Имахме такива разговори. Като казахме, че в този проект, който ще бъде внесен, ние очакваме вътре да намерят мястото си определени наши идеи, които ние застъпваме и за които се борим още от 2015 година насам. Разписани бяха те вътре в този проект. Да, ние участвахме в екип, заедно с колеги юристи от Продължаваме промяната и Демократична България и направихме един доста добър проект съвместно. Нашият основен принос на Правосъдие за всеки беше в частта за главния прокурор и в частта за Висшия съдебен съвет. Там беше нашия фокус. Тоест, с това искам да кажа, че ние нямаме отношение към темата, която в последствие дойде там за 24 май, за служебното правителство, за колко мандата да имат кметовете. Не са наши теми. Там нямаме, не претендираме за авторство. Къде дойде вашето несъгласие обаче и вчерашната ви... Ще ви кажа, на първо място имаше този проект, който изработихме съвместно. След това имаше едно представяне на проекта на 23 юли публично от страна на ППДБ и още там установихме, че има определени отклонения от това, което вече бяхме споразумяли. Някакси стана така, че в последния момент разбрахме за тях, не бяха съгласувани, не се даде някаква обосновка защо се прави това. Но ние казахме, че тези изменения, окей, ние ще ги приемем, но апелираме към Продължаваме промяната на Демократична България да направят нужното, те да намерят мястото си в общия законопроект, защото знаехме вече, че се подготвя общ законопроект. За съжаление, когато вече се запознахме с съдържанието на общия законопроект, видяхме, че там има допълнителни отстъпления. На практика се обезмислят някои от предложените изменения. Сега, какво е целепоставянето на този проект за изменение на Конституцията? Той върви по няколко вектора. На първо място трябва да бъде укрепено съдийското самоуправление чрез най-сетне изпълнение на международните стандарти в съдийската колегия или бъдещия отделен съдебен съвет, който ще се състои само от съдии или представители, нали, на съдийската власт. Там да има мнозинство на съдии, избрани от съдии, така наречената професионална квота. И това беше съобразено. От 15 души следва да се състои този нов съдебен съвет. 8 от тях се избират пряко от съдиите. Това е сериозно мнозинство и така трябва да бъде. Останалите са парламентарна квота плюс двамата председатели на Върховния касационен съд и на Върховния административен съд. В прокурорския съвет, ако така останат нещата изглеждат по по-различен начин. Там целепоставянето беше прокуратурата, тъй като тя е част от държавната политика в наказателното право и на други места, тя да бъде поставена под по-високата степен на отчетност и отговорност. И това може да бъде постигнато, ако парламентарната квота има превес в прокурорския съвет и се намали едновременно с това влиянието на главния прокурор. По това също бяхме постигнали консенсус и това частично е запазено и в общия проект, но с така, как да ви кажа, дефекти по красотата. Да. Водещата роля на главния прокурор, за съжаление, се запазва. Той
както и в момента, така и в бъдеще, ще председателства този прокурорски съвет. Той ще определя дневния му ред, той ще определя заседанията. Запазва се и, аз бих казал, възможността на прекомерно дългите мандати на главния прокурор и на двамата председатели на съдилищата. А нали това беше един от основните приоритети? Това беше, да, един от основните приоритети, да се намалят тези мандати, както се намали мандата на самия Висш съдебен съвет. Тоест, да, предложено е, нали, още не е гласувано. От 5 години на 4 години. Как се обяснявате това завъртане в позицията? Обяснението ми е, че... Какво ви казаха всъщност и те, защото вие сте имали разговор? Ами, това е част от проблема, че нямахме толкова много разговори. Може би, ако имахме достатъчно разговори, нямаше и да предприемем тази стъпка и да направим пресконференция и в крайна сметка публично да обясним защо не подкрепяме сега общия законопроект, защото нашето съображение беше следното. Значи, когато дадахме подкрепата си за Продължаваме промяната и Демократична България, го направихме публично и казахме, че го правим заради конституционния проект. Но казахме, че ако общият законопроект нас не ни удовлетворява и ние не намираме идеите си вътре и ние наистина не ги намираме, също така публично ще излезем и ще го заявим. Считаме, че това го дължим на обществото. Да се върнем все пак на конституционните текстове, каквито са внесени в този общ проект. Значи, в момента председателите на върховните съдилища и главния прокурор имат 7 годишни мандати. Те са много дълги. Отдавна се говори за това те да бъдат намалени. Дори в тази странна, аз ще припомна, конституция, която през 2020 година ГЕРБ представиха, станала известна така като Борисовската конституция. Дори и там беше предвидено... Да, твърдеше се, че той е негов автор. Дори там бяха намалени мандатите. Беше предложено да им се намалят мандатите на 5 години без право на повторен избор сега. В изработения съвместно с нас проект има такова намаляване на мандатите от по 5 години без право на последващ избор, но в общия законопроект се вижда право на последващ избор. Считаме, че това е проблемно, защото вместо от 7 на 5 години да намалим мандатите и да по този начин да противодействаме на формиране на някаква съдебна номенклатура, съдебна аристокрация, ако искате. Всъщност, ние правим обратното. От 7 години потенциални, ние ги качваме на 10. Не това беше официално, не това беше замисъл, не това беше идеята. И заради това считаме, че заслужава критика и ние считаме, че трябва тази критика да я поднесем публично. И като направихте тази равносметка, вече в конкретика минахме през конституционните текстове, какво усещането ви, какво усещане остава у вас? Това е тази конституционна реформа? Прави ли се конституционна реформа наистина? Какво се случва? Сега, има и добри текстове, нека трябва да кажем, да, че има и добри текстове, в никакъв случай не всичко е лошо, но в частта за отчетността на прокуратурата, ролята, взаимодействието с главния прокурор, там има определено проблеми и там по-скоро ние виждаме едно тежнение да се запази статуквото, да се запази настоящото положение. Не е редно това. Също така не е много ясно как ще продължат нещата в този прокурорски съвет бъдещ и какво изобщо още може да стане между първо и второ четене. Проблема, както го виждаме ние в този общ законопроект, е, че все пак онези, които са го внесли, те всичките са се подписали под него, с което са изявили своето съгласие. Сега, разбира се, тяхна отговорност ще бъде да кажат как, след като е внесен между първо и второ четене, евентуално ще има изменения и как измененията ще бъдат противни на внесеното. Очаквате ли между първо и второ четене да има някакви оптимистични стъпки от страна на тези, очакваме които го, разкричко очакваме го и не само това. Ние ще се постараем да вземем участие като гражданска организация. Ако е възможно, ако в тази конституционна комисия ще бъде предвидено участие, добре, на организации като нашата, да се включим и да дадем своя принос за това да защитим нашите идеи. На финал сме на нашия разговор. Още две теми искам да обсъдим набързо с вас. Президентът Румен Радев подписа указ за връщане на ново обсъждане в Народното събрание на закон за допълнение на закона за съдебната власт, т.е. наложи вето, които промени се променя системата за случайен подбор на съдия по механизма за разследване на главния прокурор и се постановява допълнителен 6-месечен срок за избор на нов състав на Висшия съдебен съвет. Да. Накратко цитирам мотивите. Този закон не допринася за трайни ефективни реформи в правосъдната система и това има пряко отношение към борбата срещу беззаконието и безнаказаността. И още законовата регламентация на нов срок за избор на членове на Висшия съдебен съвет, знаем, още 6 месеца се даде на този Висш съдебен съвет, накърнява, цитирам, принципа на мандатност като базисно правило за конституирането и функционирането на органите на публичната власт.
Стъпката на президента адекватна ли е в този случай или няма категорично чиста монета в тази тема? Има някакъв разум в мотивите му, но не в тези, които вие прочетохте. Единствено по отношение на непредвидимостта на действията на законодателния орган, т.е. правим изменения на нещо, което съвсем скоро отново изменяхме. Аз тази част от мотивите споделям. Иначе това малко изменение в закона на съдебната власт не е имало претенцията да прави някаква трайна или особена реформа. Няма такова нещо. Считам, че това е наистина опорка от страна на президента. И не на последно място. Принципа на мандатността, Конституционният съд съвсем наскоро отново имаше повод да каже, че принципа на мандатността отстъпва пред принципа на непрекъснатостта на функционирането на определени органи, какъвто се явява Висшия съдебен съвет. Тоест, ако трябва да ги претегляме тези два принципа, този да не му се прекъсва дейността на работата е от по-голяма тежест, отколкото този на мандатността. При това много обсъждаме обаче какво трябва да имат предвид депутатите, според вас, като юрист. Сега, тук, според мен, може да се вземе повод от отказа на прокурорската колегия да назначи избраната за прокурор, който да разследва главния прокурор. Те казаха, че там виждат определени проблеми с несистемност в текстовете между текста на закона за съдебната власт и наказателно-процесуалния кодекс. Може би това да изменят. Той процедурата конкретно за името, защото имаме вече такъв човек. Прокурорската колегия каза, вижте сега, така са го написали този закон. На едно място пише, че това е прокурор, който ще разследва главния прокурор. Да. На друго място пише, че ще разследва и заместник на главния прокурор. А пък сигналите срещу Сарафов са в качеството му на заместник на главния прокурор. Това считам, че може да се отстрани сега, тъй като е въпрос на наистина по-скоро козметични изменения, за да се задоволи и щаха на прокурорската колегия, за да нямат други основания да блокират този избор и да блокират всъщност процедурата по разследване на Сарафов, защото това е основният проблем. Иначе аз поделям мнението, че този състав на Висшия съдебен съвет, той по-скоро трябва да си отиде. Мнозинството в него доказа, че е по-скоро готово да изпълнява политически поръчки и не следва това мнозинство да бъде мнозинството, което ще избира нов председател на Върховния административен съд или евентуално нов главен прокурор. Добре, и още нещо на финала. Изключителен граждански обществен заряд предизвика случилото се на 18-годишната Дебора в Стара Загора. 400 шева счупен нос, обръсната глава, задържан. Месец по-късно този човек отново, заради обществения отзвук, вероятно е в ареста. Ще се повдигат обвинения, дискусия, кое е лека, кое е средна телесна повреда. Кажете ми обаче за новото предложение от страна на депутатите да се впише в Закона за защита от домашното насилие интимната връзка като понятие, за да може такива случаи, които отразяваме в случая в Стара Загора, да попадат в обсега на този закон. Прекъснаха си ваканцията депутатите, утре заседание на правна комисия, понеделник извънредно заседание. Как ви звучи това предложение за промяна в закона, допълнение? Аз ще кажа с оговорката, че не съм специалист в тази област, в тази материя, но мисля, че добър почин е, че се прекъсна ваканцията, за да се приемат, макар и сега свързани с определен повод, изменения в законодателството. Струва ми се, че не трябва толкова много да се открива топлата вода. Значи в наказателното право, в административното право съществува понятието за фактическото съжителство. И то в правото, свързано с установяване на конфликтни интереси и така нататък. По-скоро в тази посока трябва да се гледа, според мен, за да може да се прецени дали между две лица съществува така нареченото фактическо съжителство. Те обитават ли едно и също, имат ли едно и също домакинство, обитават ли един и същи адрес, живеят ли заедно, имат ли някакви други допълнителни връзки, които ги свързват. Тези връзки могат да бъдат имуществени, тези връзки могат да бъдат и лични, включително интимни, от тези връзки да са произлезли деца, например, и така нататък, и така нататък. Смятам, че това е най-същественото, а не толкова вторачването в интимността на връзката, тъй като има и връзки, които са фактическо съжителство, при които поради
причини. Може, може интимни елементи да се озалечил. Нали, юридическо объркване, юридическа дискусия, която на практика да. Ами аз виждам, че, вече предизвиква. Да, виждам, че вече предизвиква такава дискусия. На практика, считам, да. Считам, че законодателството, особено на такова ниво, то трябва да е наистина максимално ясно, за да дава много добри указания на правоприлагащите органи, в случая на съда, но и също така на администрацията, която е призвана да прилага това законодателство, а не да им оставя прекалено много поле. В случая, ако говорим за законодателни промени. Моето мнение е, че трябва да се стъпи върху наистина този институт на фактическото съжителство, който присъства на други места от нашето право и там е признат. Благодаря ви много, адвокат Георгиев, че бяхте тук в студиото ни. Тепърва ще видим какво ще се случи и с този закон, с извънредната работа на депутатите, тъй като, пак казвам, прекъснаха си ваканцията и се връщат в пленарната зала, но и по отношение на конституционните промени, защото това е тема, която тепърва през следващите месеци ще бъде една от водещите теми за страната ни. А сега, уважаеми зрители, една реклама и отиваме към една друга тема. Правим рязък за вол определено, повече пари за инвитро, увеличение и на децата, родени чрез инвитро процедурите. За проблемите, репродуктивните проблеми на хиляди двойки в България ще си говорим след малко, след кратката